С 31 гласа за, 1 против и 10 въздържал се, Общинският съвет Пловдив прие предложението за отпускане на допълнителни средства в размер 6194316 лева. По този начин трябва да се осигури финансов ресурс за завършване на цялостната покривна конструкция и външната фасада на съоръжението. Предложението беше внесено за гласуване от кмета на Пловдив Здравко Димитров, като парите трябва да бъдат предвидени в общинския бюджет и разпределени през следва.